Здравейте, уважаема публика на Трансмедия ТВ. Темата днес, напълно естествено, в следизборния ден. ГЕРБ. Прологът на епилога. Фазите на разпада през погледа на Юрий Асланов. Здравей. Здравей. Дошъл. Сега да направим тази оговорка. Някои смятат, че ГЕРБ се разпада, че ще се разпадне така стремително и зрелищно като НДСВ. Други смятат, че ще се разпадне бавно. Трети пък смятат, че изобщо няма да се разпадне и ще излезе още по-здрав и кален от тази загуба на първия тур. Аналогията с НДСВ не е уместна, защото ГЕРБ приложи съвършено различна тактика на израстването си. Структурирането и израстването си, както и позиционирането си във властта. НДСВ, макар че се превърна в явление през 2001 година, нямаше нито партия, нито структура, опирайки се на авторитета на една личност. Нямаха Цветанов те. Една личност. Спечелиха лесно парламентарните избори, владяха властта, но след това не се погрижиха нито за структуриране на своята организация, нито за някаква, да кажем, и поне опит за идеологическа постройка. Да не говорим за това, че макар и необяснимо от моя гледна точка, пренебрегнаха по всякакъв начин идеята да навлезат в местната власт. Докато ГЕРБ, ако помним, първо се позиционира в местната власт, създаде база, раздаде много роли на много хора, заинтересовани от съществуването на ГЕРБ, дори в прекия вулгарен материален смисъл. И по този начин създаде един масов мотив от поддръжници. Създаде ядро. И НДСВ, когато загуби властта, много бързо се разпадна, просто защото хората, които поддържаха тази партия, нямаха и мотив да продължат да обикалят около нея. Така че прогнозите или гаданията за бързата смърт на ГЕРБ са преждевременни. А за разпад? Сега разпад, това е по-сложно да се предвиди, защото ГЕРБ дълго време посръствува като монополист в властта, бидейки единствена така на терена партия, която разпределя много роли и на други партии. Но ние знаем от опит, че когато нямаш враг в продължително време, започваш да се биеш сам със себе си. Така че, може би ще се оправдаят част от, да ги наречем слуховете, за това, че вътрешно в ГЕРБ има напрежение между отделни лобита, кланове или групи, каквито има във всички партии, впрочем, но в някои от партиите те не са построени на база на интереси на материална основа. Тук може би има различни центрове вече на влияние, които ще се борят за надмощие. Сашо Маринов тук преди изборите, той беше категоричен, че ГЕРБ губи президентското кресло и също така прогнозира, че много скоро Борисов ще е извън политиката. За разлика от Сашо, аз такава скорошност на излизането на ГЕРБ от политиката, т.е. от присъствието в публичния живот, не предвиждам. Първо, защото ГЕРБ биографично е свързан, макар и в много минало време, с партия, която в една или друга степен се смята, че има добри традиции по задържането на власт. БКП, да. Защо тази част от тогавашната БКП ще продължи да воюва с... Както ги наричат някои интендантите. С другата част от бившата БКП, която може би има по-малко общо с бившата БКП, отколкото ГЕРБ. Това ми е трудно да коментирам на този етап. Но така или иначе тези традиции, кланови, родови, те не умират така лесно, не изчезват така лесно, защото се предават бързо и ефективно. Затова и когато си се вкопчил във властта, от гледна точка на менталитета на подобни хора, образували група, политическа група, като ГЕРБ в случая,
не е толкова лесно да ги отскубнеш оттам Да. и да ги пребориш. Но ако се вгледаме в самия Борисов, който вчера за пръв път беше в състояние на, така да речем, нокдаун, политически казано, иначе малко трудно, има ли прилика между неговото състояние и състоянието на неговия ментор от БКП на онзи пленум от ноември, За от Живко 10 говорим. ноември, да, Така. от 10 ноември Не. 89. Сега, разбира се, на него му помага това, че в непосредствена близост се общувал с личности като Живков, като цар Симеон II. И той, бидейки надарен с интуиция, макар и примитивна, успял да научи няколко правила на дворцовия живот и на етикета на властта. Защото говорим за хора с все пак с различна биография, но надарени с огромен опит в властта и комуникацията на властта, когато говорим за личности от историческото минало или настоящето за цар Симеон II. Но на него му помага по-скоро това, че той има някаква, макар и примитивна, много ефикасна рефлексия. Той много бързо се ориентира и се преориентира. Някой беше казал, не помня кой, това е метафорично, много подходяща метафора, Това е голям комплимент за него. че Борисов се по гръб никога не пада. Той от всяка ситуация, в която дори сам се е наврял. Да, сега остава да видим Въз дали има основа на 9 собствените си живота. грешки, излиза с лекота. Тоест него трудно да го надприказваш, да го надговориш или да го уличиш в празноговорене или лъжа, защото той се измъква от подобни ситуации с лекота. Аз винаги съм си задавал въпроса, защо Борисов отделя толкова много време да говори празни приказки. Но си давам обяснение, че когато срещу него няма такова говорене, ситуацията прилича на една пустиня, в която жадният човек е в състояние да пие пясък, защото не може да направи разлика с водата. Да. Тоест, единствено той говори. Той говори, освен всичко, на жаргона, който е масово практикуван, разбираем за обикновения човек, и винаги говори това, което хората искат да чуят от един водач. В този смисъл, аз съм професионален социолог, това също го владея. Аз мога да говоря на този език, знам какво хората искат да чуят, защото правя представителни проучвания и работя с числа, но не мога да бъда Бойко Борисов. Той знае само това. Тоест има и нещо, което не може да обясним, нещо, което дори и бащата на модерната социология Макс Вебер на времето не се е опитвал да го обясни, затова го е замествал с гръцката дума харизма. Той е харизматичен лидер. И разбира се, от един момент нататък той се превръща в опасен, доколкото тази харизма надделява на всичко останало, над рационалността, над публичните версии и започва да пречи на прогреса. Сега, тези избори бяха мисли до тук. Но вчера се случи нещо, все пак, за което малко се говори все още, едно събитие, което и ти подсказа. Беше развенчан митът за непобедимия Бойко Борисов. Това се случва за първи път, откакто той е на сцена. Това е за някои хора, това е като потъването на Титаник. Явление от този порядък. При всяко едно положение това е... Титаник е много силно сравнение, може би прекалено, но при всяко едно положение хората това ще го интерпретират от тук нататък по различен начин. И ще прехвърлят качествено ново отношение към тази личност. Може би това съчувствие му е необходимо в такъв момент на него. Може би, но аз снощи в поведението му не беше много съразмерно на това желание. Ако искал да излезе жертва от ситуацията, не успя да го изиграе. Сега, изборите свършиха ли тези избори? Не мисля. Не мисля. Първо, защото... Възможно ли е някакъв обрат да се получи? Да, възможно е. Теоретично само. Възможно е, но не в обществения смисъл. Както и да приключат тези избори, с победа на един или на другия кандидат, разбира се, много важно на кой, но
дори при победа на Цачева. Тоест, тази рана е нанесена. Тя няма да зарасне. Тоест, създаден е пробив в образа на непобедимия герой и от тук нататък него не го очакват чак толкова щастливи и безоблачни дни. Между другото, по много признаци ситуацията напомня на обстановката в страната, която се затопли в началото на 2013 година, когато масовият порив по-скоро беше подчинен на идеята не може да търпим повече, дайте да махнем Бойко Борисов, пък да видим кой. Тогава като основно оръжие на наказанието беше припозната също БСП, както и сега. И разбира се, защото тогава 250 000 души гласуваха, подкрепиха за БСП, бидейки избиратели с биография, каквито те никога не бяха правили това до този момент. Естествено, след изборите почти веднага БСП им се изплю в лицето. Не искам да припомням тази случка. И не стъпи на тази вълна, която можеше само да върне на сцената като много силна организация. Тя просто умишлено се провали. Даже и няма обяснение защо. Но сега наблюдаваме втори такъв порив. И лидерите на БСП, ако не разбират това, те могат да загубят и дори краткосрочен план, защото може би на вълната на еуфорията от вчерашния ден започва да ги изпълва едно самочувствие. Мен ми се видяха не толкова вдъхновени, колкото леко притеснени. Не знам защо. Не, това притеснение може би е удачно изиграна роля между двата тура. Това нежелание за между двата тура, то не е нежелание, то е неистово желание, но между двата тура да експлоатираш обществени страхове не е тактически най-премерено. Но ако те не осъзнават, че са избрани като инструмент на наказание, а не са избрани да заместят Борисов, няма да ги очакват много щастливи дни. Все още те не са припознати като алтернатива. Сега думата промяна се търкаля вече повече от десетилетие, а всъщност от началото на прехода, но особено активно от идването на царя у нас. Но тази представа за промяна винаги идва с разни гълтачи на огън, фокусници и така нататък, както ги наричат несистемни играчи. Но хората искат свеж въздух в тази спарена политическа среда. Дали отговора изобщо е БСП? Сега нека да погледнем нещата до каква степен биха могли да се видоизменят така в угода все пак на едно гражданско общество, а не на отделни партии. Много е трудно. Освен това, никак не е дисциплинирано коректно да твърдим, че партиите са някакъв отрязък, който е извън гражданското общество. Това е ядрото на гражданското общество. При концепцията за модерната демокрация. Но царя направи партия, Борисов направи партия, сега се явяват дори явления като Марешки. Това означава, че има нужда от такива неща. И на опашката чака и Слави Трифонов. И Слави Трифонов е на опашката. Добре. Тази ненавист по някой път и умишлено пропагандирана и прокарвана, осветявана непрекъснато, в това число и от медиите към партиите, аз не казвам, че не е без тяхна помощ това впечатление. Тя лесно се експлоатира и улеснява говоренето срещу партийната система. Но нека да си представим гражданското общество, когато от него откъснеш сърцето. Партийната система, какво би било. То е на крачка от диктатурата. И как би могло да дебатира това общество без защото партиите при всичките ни резерви към тях, тяхното поведение и нещата, които творят, те все пак са някаква гаранция за ценностен плурализъм. И това гражданско общество без блъсък на ценности, без блъсък на идеи, то ще се приближи в съвършено друга проекция, ще отиде на друго място и вече, както казах, то ще е много лесна плячка за някой ловък диктатор. Няма значение национал-популист или социал-популист ще бъде, дали от дясно или от ляво. Доста условности може да бъде употребена. В модерната практика такива определения могат да се използват и за много хора, които чрез избори успяват да наложат един мек вариант на диктатура, защото другото е неприлично, да кажем, и няма да бъде понесено. Има такива примери и в Европа.
Орбан. Пример. Да. Да. Който тук се превръща в някакъв образец на поддържание, но ние не можем да си затваряме Тук винаги сме търсили пред очите марката, и за проблема, и за човешките права, за свободата на медиите, и ценностния дебат. Казваш медийната среда. Сега тези медийни правила, доколко те също не са форма на някаква дискриминация, да го наречем, тези избраните, те си говорят помежду си, а тези от Б групата също така си приказват помежду си, но ето, примерно, пак се спирам на варненския бизнесмен. Той успя да пробие от Б групата в А групата при положение, че не му дадаха възможност на никакъв дебат. И изобщо тази система, този, който е начинаещия, да няма право въобще да се съизмери с тия по-първите. Просто не е честно, да. Но то така излиза, че просто вратите са здраво затворени именно за нови играчи. Да. Това е така. Ние виждаме, че тия врати са много здраво залостени в една Америка, в една Англия. Да. Че даже и във Франция, където има голямо многообразие. Това е също симптом на кризата на този модел на либералната демокрация, който очевидно лека по лека се изчерпва и предизвиква съпротива и отляво и дясно. И нещо трябва да се направи. Защото това е модел, възникнал след революциите преди няколко века и модел, работещ в условията на ясно стратифицирано класово общество, каквото ние нямаме, защото ние имаме съвършено различни по качество в момента, обществени отношения между социалните групи, трудови отношения и прочее. Дори характера на труда е променен. В този смисъл сега слушам анализаторите, говорят за предстоящ титаничен сблъсък между център-дясно, център-ляво. Те при нас тия понятия са много размити. Някои още по-дълбоко в теорията навлизат, двубоя между консервативни и либерални възгледи, каквито аз изобщо не съм забелязал. У нас, след като ДПС се води либерална партия, която така робовладелски употребява най-бедното население в страната, за какви либерали и консерватори може да говорим към днешна дата? Като ценностни изяви. Идеологическата конструкция тук няма да ни помогне много да разгадаем нещата. По принцип, фундамента на лявото е в идеята за равенството. Справедливост. На равенство. Докато фундамента на дясното е в идеята за свободата. Сега, разбира се, в модерната практика няма модерни леви или десни партии, които да отричат едното или другото. Няма модерна лява партия, която да пропагандира никаква свобода. Има крайно леви партии, които лежат на тая догма. Или пък десни партии, които казват никаква справедливост. Най-смелите социални реформи, примерно в Бавария, ги направи една дясна партия, класическа дясна партия, например. А най-десните решения от социална гледна точка се пропагандират, примерно в някакъв случай от самоопределящи се за леви партии. Дори в България имаме такива примери на подобни неадекватни решения. Така че идеологическата легитимация наистина до голяма степен се изпразва от съдържание заради либералния консенсус, който сближава идеите за ляво и дясно по средата, тъй като никой модерно мислещ политик няма от лозунга на Френската революция свобода, братство, равенство да извади само едното и да елиминира другото. Няма такъв. И слава Богу. Но трябва да видим, че крайностите и в Европа, а и тук, и отляво и отдясно, се раждат именно заради неадекватното поведение на идеологическите конструкции. Тоест носителите на идеологическата конструкция. И когато една лява партия, да кажем, неистово пропагандира решение за въвеждане на пропорционален данък, примерно, а не прогресивен, или когато една дясна партия започва да пропагандира борба срещу картели и монополи, т.е. в този смисъл, ние трябва да си зададем въпроса защо са се разменили местата на тези говорители и какво искат да направят. А всъщност те не искат да направят нищо. Те се опитват да маневрират в една ситуация, в която да оцелее един партиен елит, заради което може би идеята за мажоритарен избор
тя ще донесе много щети от гледна точка на това, което народа очаква да се произведе по този магически начин, защото народът по някакъв начин е манипулиран и убеден, че ако се смени начина на избор на народните представители, ще се смени и това, което те правят в Народното събрание, ще стане по-хубаво. Но те или иначе, може би за известен период, то ще е полезно, защото ще превъзпита партията. То ще промени поведението им. От тази гледна точка. Сега последно, накрая в цял свят важи правилото отсъстващия винаги губи. Тук у нас обаче е точно обратното. Още от времето на Първанов, когато се кандидатира, отсъстваш ли от дебата, някак си ти се качва ти се авторитета или може би хората повече го ценят това нещо. Аз не знам, за мен това е парадокс. Значи аз съм се очудвал като човек, който... Ето сега Радев същата тактика възприе. Да, като човек, който от много дълго време участва в политиката, макар и в едно друго качество, и наблюдаваш отблизо политиката. Колко много митове се произведеха от подобен калибър. Че отсъствието на Първанов от този дебат му е помогнало да спечели. Го е вкарало в президентството. Това не е вярно. Всъщност основната заслуга за победата на Първанов е поведението на неговия опонент, на Петър Стоянов. Да, основната му заслуга е негова. И дори да беше участвал Първанов на този дебат, щеше да се произведе същия ефект. Защото той не беше част от тази интрига, създадена между Петър Стоянов и Богомил Бонев. И дори да присъства там като фигурант, той нямаше да загуби. В този смисъл аз мисля, че трябва да се отдаде дължимото, че госпожа Цачева, ако Румен Радев спечели тези избори, ще има по-голяма заслуга, отколкото собствената му кампания за неговата победа, защото нейното поведение, макар и по-рядко публично осветено в тая кампания, беше достатъчно да го открои него. Да. Тъй като в началото на кампанията той беше съвършено известен. Аз не знам дали помните, началото на кампанията всички изследвания показваха, че липсващия кандидат на ГЕРБ ще спечели много повече, отколкото когато той се появи. Това е мажоритарен избор и не бива да се влагат прекалено много партийни проекции, защото и вчерашния ден показа, че ГЕРБ не се е разделила като партия с битността си на първа политическа сила. Да. Добре, все пак приключваме. Днес е 7 ноември. Има ли някаква политическа метафора, която кореспондира с ситуацията в момента тук? Политическата метафора, не помня кой е автор на тази. Точно много подходяща за случая, че в България винаги денят за размисъл е след изборите и никога преди това. В днешния ден прекалено много хора се питат всъщност какво направихме вчера. И една голяма част от тези хора някъде по средата на седмица ще започне да се питат какво да направим следващата неделя. В смисъла на това аз не мисля, макар да е образувана вълна за промяна в полза на Радев, аз не мисля, че за разлика от Сашо Маринов ли цитирате? Сашо, да. За разлика от Сашо, аз не мисля, Сашо, че преди един месец направи. Имаме новината вече. Добре. Значи поне интригата ни остава. Интригата остава, запазва се, но наистина, ако има логика, би трябвало Румен Радев наистина да спечели тези избори. Юрий Асланов, до следващия епизод в новия сюжет.